Във всички познати галактики и светове, дори вашият, обществата търсят равновесието. Моят свят, познат като луноземия, не е по-различен. Преди много години тъмнината почти погълнала светлината на луноземия. Айдан! Дръж се! Дарч! Готови! Атака! Откажи се, Айдан. Не може да ме победи твоето същество. Внимавай, Аграм! Държа книгата на праотците! В тъмнината се съдържа повече сила, отколкото предполагаш. Нямаме избор, Ел. Глиф, бъди нашия ключ. Вдигнете се, сънни камъни, и затворете Аграм в сърцевината. Много закъсня, Айдан. С този анимит представям Коратан. Глиф, съживи се! Изчезни, мъртва енергия! Дарч, към сънното поле! Виж! Не! Свърши ли се? За сега. Два свята са в сблъсък. Приказни герои оживяват. Време няма да се колебаят. Пред опасностите не отстъпват. А противниците са коварни. Дебнат светлината да убият. И мечтателя. И децата магове достойни в сраженията побеждават. И доказателство ни дават за световно бъдещо спасение. И чрез своето поколение от нация тинейджери магиосници. Магиосници! Мечтателят. Къде сте? Ама къде сте? Открих ви. Готов ли си? Готов съм. Малко съм нервен само. Атлет, учен и художник. Още една рисунка на приятеля ти мечтател. Фреди? Фари? Я пак, как го наричаш? Фурок! Мисля, че е готин. Определено. Мир. Това е, което всички познаваме от 11-те свята на луноземия. От 3000 години Аграм е впримчен в сърцевината и затова ние тук живеем в мир. Но докато седя във ваш нарум, ме преследва усещането, че се задава беда. Нашето време на мир изтича. Кой е там?
Свали маската. Един, какво правиш тук като нощен крадец? Крадец е този, който взема принадлежащото други му с цел да го задържи. Аз нямаше нищо да взема. Нищо. Успокой се. Опитвам се, но не мога. Концентрирай се. Трябва да снижиш адреналина и да забавиш дишането. Мисли за дишането си. Брой до 5. 1, 2, 3, 4, 5. По-добре ли си? Имам нещо за теб. Това нещо се носи от смел мъж. Аз не съм смел мъж. Не си прав. Учиш много, грижиш се за мен и никога не се оплакваш. Можеш да избягаш от отговорностите си, но не го правиш. А за това се иска кураж. Беше дошла за книгата на праотците. Само за да я чета. Тоест, аз съм крадец на познание. Ти винаги си ми казвал да не преставам да се уча. Спомниш ли си? Още след като се научи да четеш, започна да ме преследваш за тази книга. Аз вече не съм дете. Какъв е смисълът от книга в библиотеката, ако не можеш да я четеш? Книгата на праотците трябва да се прочете от последния мечтател. Само той може да дешифрира съдържанието й. Ами ако това е тя, а не той? И ако това съм аз? Това съм аз. Дали той е... Заболя ме главата. Имам още работа преди да си отида за вечеря. Ако искаш да четеш, избери си книга. Която и да е книга ли? Всяка, освен тази. Как Орвин знае, че аз не съм последния мечтател? И ако той или тя съществува, къде е? Къде си? Малко е голям, пък и не обичам зеленото. Мисля, че все още не съм готов. Знам, че си ти. Сега е твоето време. Време за кое? Да пробягаш състезанието, което е твоят живот. Какво става? Орвин? На Орвин ли ти приличам? Кой си ти? Приятел, не се плаши толкова. Не съм оплашена. 1, 2, 3, 4, 5. Става. Не се доближавай. Не искаш да съм ти враг. И не искаш да си сама с мен. Не съм сама. С този анимит си представям Агър. Това ли е най-доброто същество, което можеш да извикаш? Аз съм всичко, от което се нуждае Един. Мислиш, че си воин? Помисли преди да водиш битка с мен. Не се страхувам от теб. А би трябвало. С този анимит си представям Агър. Агър, обгърни го! Спри го! Хвани го, Агър! Не мога много да помогна, май ми се скъса корен. Добре ли ти е главата? Ще се оправя. Агър към сънното поле! Ти си... нереален! То е привидение.
Земни камъни, призовавам светлината да впимчи това същество на тъмнината. Магии, Наруми, жалък си, те не ти подхождат. Няма да избягаш от сърцевината. Всяка врата може да се отключи. Моят ключ е сърцевинния глиф. Ще го открия, също и сънните камъни, и аз ще съм свободен. Това никога няма да се случи. Последният мечтател ще те спре. Няма последен мечтател. Има! Това съм аз! Така ли? Значи ти и аз ще се срещнем отново. Тя не е последният мечтател. Напусни, или ще го призова. Значи той още не е призован. Обратно в сърцевината! Не! Орвин, добре ли си? Май, остарявам за тези битки. Ти може да си стар, но аз не съм. Хайде да загреем добре. Да няма разтеглени мускули. Усиленото кръвообращение означава повече кислород към мускулите. Тук няма нищо. Той ли е последният мечтател? Това трябва да се носи от смел мъж. Готови? Започваме. Ако това е той, време е да се запознаем. Но къде? Съдбата чака там, където небето не е синьо през деня и не е черно през нощта. Като стигнеш разклона, съдбата ти те чака на фона на зеленото небе. Съдбата ти те чака, където небето е зелено. Книгата на праотците. Един! Един! Върни се! Орвин, какво има? Един ще изпадне в беда. Вечерта имахме спречкване с Аграм. Не е в безопасност сама. Преди малко ме прониза студ. Като че почувствах зло присъствие. Страк, лунното ти чувство не те е заблуждавало досега. Можеш ли да видиш един? Лунно чувство. Като стигнеш разклона, съдбата ти те чака под зелено небе. Сплитът! Тръгнала е към сплита. Можеш ли да я намериш? Да. До вечера се започва. Не мога да чакам повече последния мечтател. Затова ще ми трябва най-силната магия. Ево, отвори вратата! Намерете момичето и ми донесете книгата на праотците. С този анимит си представям Фурок! След мен! Не, ти ме следвай, аз ще водя. Казах след мен! Ти ли ще водиш? Добре. На къде да тръгнем? При разклона.
Според мен, наляво. Добре. Ако ми отговориш на един въпрос, ще те